Recording in progress. Надявам се, че ме чувате и ме виждате добре. Виждам, че при доста хора се оказа наистина проблем днес да присъстват тук на срещата, въпреки че тя е напълно безплатна. Но, както винаги, това не ме очудва, защото информацията, която получаваме, просто не е за всеки. И винаги има някаква нещо, което пресява хората, които могат да присъстват, да чуят тази информация и да я използват. Разбира се, ще се радвам максимален брой хора да успеят да изгледат тази среща и другите срещи, защото това, за което ще ти говорим днес, е изключително важно и променя живота ни на 100%. Променя живота ни и абсолютно всичко в него. Променя виждането ни за нещата, променя усещанията, защото едно от нещата, при които практиките работят с най-огромна сила, това е чувството, усещането, което имаме, начинът, по който виждаме живота. И преди да започнем да говорим за това, че 2024 година ще бъде година на карма и ще ни се случват много интересни събития. И както вече голяма част от вас дори забелязаха, че тези промени започнаха някои неща, които изобщо не сме очаквали да се случат. Така, още от 1 ноември започна по-сериозното раздвижване в енергиите, но тепърва предстои една година, която ще разберем какво точно означава карма. Ще си обясним точно какво е кармата, колкото и далечно и така неразбрано да е за повечето от нас. Надявам се, че ме виждате и ме чувате добре. За тези от вас, които за първи път се включват на мое събитие, аз съм психолог Здравка Спасова и съм магистър позитивна психология, член съм в Дружеството на българските психолози. Освен това, спечелих и награда Психолог на годината за 2023 година. Работя с различни методи, като съм сертифициран експерт по родова травма, констелатор, експерт зависимост и хипнотерапевт и специалист асоциативен тест. Работя с всички методи, които смятам, че са максимално ефективни и които са признати за променящи подсъзнанието ни и информацията, която е в нашето подсъзнание, защото именно това ни води напред. Да, благодаря ви за коментарите. Това, което ни води напред, това, което ни кара да действаме по един или друг начин, да се чувстваме по един или друг начин, начина, по който възприемаме събитията в нашия живот, това е нашето подсъзнание. Както Фройд определя, Фройд определя съзнанието и подсъзнанието като един айсберг, като по-голямата част от айсберга е под водата, и там се крие голяма, огромна информация, която ние всъщност не можем да достигнем до нея в нормалното си ежедневие. А частта, която се вижда от айсберга над водата, това е нашето съзнание, т.е. информацията, която ни е достъпна всекидневно. Различните психолози разделят по различен начин, разбира се, тази информация. Карл Густав Юнг пък казва, че ние имаме несъзнавано, там където ние не можем изобщо да достигнем. Имаме подсъзнание, до което можем да достигнем чрез хипноза, чрез практики, чрез сънища, чрез дълбока терапия. И имаме съзнание, пак така, което информацията ни е достъпна във всеки един момент. Тоест, ако аз в момента ви задам въпрос за вас, как се казвате, на колко години сте, къде сте родени, това е информация, която използваме много често и тя стои в нашето съзнание точно по тази причина и тя е достъпна за нас във всеки един момент. Когато ви попитам обаче кой беше в първия момент, в който вие в живота си изпитахте вина, вие няма да можете да ми отговорите. Защото това е информация, която вие не използвате във всекидневието си и тя отива дълбоко в нашето подсъзнание. Това може да е информация, която е травмираща, това може да е информация, която ни пречи на
да кажем, на нашето самочувствие, на нашето ежедневие и така нататък. И ние всъщност, достигайки до тази информация, ние вече така навлизаме надълбоко в душата си, в подсъзнанието си. Всеки го приема по различен начин, но в крайна сметка всичко е едно и също. Така, само секунда. Така. Да, сега виждам коментарите. Да, вебинарът ще бъде за вина. Ще говорим, разбира се, за вината, но вървим постепенно, за да може да асимилираме цялата информация, за да може да обсъдим всичко, което съм ви подготвила. Ще обхванем различни теми, които са важни. Ще ви дам също думата, за да може и да кажете какви въпроси имате, какво искате да знаете, какво точно ви интересува. Но вървим, както казах, постепенно, защото този семинар е безплатен и хората, които го гледат, някои от нещата може би няма да са им ясни. Хората, които редовно идват при мен на консултация, те знаят повечето от тази информация, те знаят начина, по който аз работя и те вече вървят много бързо през терапиите, през развитието. Много неща вече са им ясни, но информацията, тъй като е достъпна за абсолютно всички и ще бъде гледана от много хора, е важно да обясня абсолютно всичко стъпка по стъпка, за да може и те малко по малко да навлязат в начина, по който аз работя и в материята. Това, което правим в терапиите, ние работим с тази подсъзнателна част, както казах, която по принцип ние нямаме достъп до нея. Ние нямаме достъп до нея, ние не знаем какво точно се случва там и има там. И за да достигнем до това подсъзнание, до тази информация в подсъзнанието ни, ние правим практики, хипноза, терапия, така разсъждаваме върху доста по-осъзнато върху деня си и това всъщност означава, че ние ставаме все по-осъзнати личности. Какво означава? И защо е важно да се развиваме и да ставаме по-осъзнати личности? Защото колкото повече ние осъзнаваме какво се случва в нашето ежедневие и не преминаваме автоматично през нашето ежедневие, ние можем да променим съответно живота си и това, което се случва в него. Сценариите на миналото, вината, която са носили в себе си, страховете, които са носили в себе си, нашите родители, хората от нашия род, хората, които са в нашето обкръжение, това са неща, които ние възприемаме за истина и носим в себе си. Тези неща са в нашето подсъзнание и това е автоматичният начин на действие. Как по-подробно да обясна чувството на несправедливостта, чувството на вид вина, да. Или също. Това е вярване. Ако се чувстваш, че нещата не са справедливи, че нещо не е справедливо, че живота не е справедлив, това действа само на теб. Това е твое убеждение, което действа на теб. Така. Много е информацията, много е важна, затова гледам да започна отдалече. Тези, които са редовно се включват, знам, че информацията може да ви се стори скучна, но пък съм сигурна, че ще си припомните и някои неща, които сте забравили. Така, как най-лесно обясняваме подсъзнанието и подсъзнателните действия и мисли? Ако сте шофьори, мога да го обясня, когато отиваме на шофьорски курс, ние започваме да учим едно по едно всяка стъпка. Учим на коя скорост тръгваме, на коя скорост преминаваме. Тогава сме малко така изплашени, защото нямаме опита. Ние не сме шофьори, сега се учим за първи път да бъдем шофьори. И започваме и сме така по-стресирани, повече внимаваме, гледаме да запомним цялата информация. И първите няколко пъти, когато се качваме в колата, ние използваме своето съзнание.
Ние мислим сега на коя скорост трябва да тръгна, на коя скорост трябва да мина, как трябва да карам, как трябва да държа волана. Разсъждаваме ясно, съзнателно за всичко, което се случва и свеждаме по този начин до минимум вероятността да сгрешим. Това обаче е само в началото. В момента, в който тези знания се автоматизират, ние ги научим и свикнем с тази информация, свикнем с тези действия, свикнем да шофираме, тогава ние влизаме вече в подсъзнанието. Тоест, аз се качвам в колата днес и си мисля какво имам да свърша. Не мисля на коя скорост ще тръгне, не мисля на коя скорост трябва да премина, не мисля за толкова много за това как точно държа волана и така нататък. Тоест, цялото това умение да шофирам, вече аз съм го научила, свикнала съм, шофирам повече от 2, 3, 4, 5 месеца, 6 и тази информация вече е в моето подсъзнание. Аз не обмислям всяка една своя стъпка. Тоест, аз тук действам през подсъзнанието ми, автоматично. Същото е, когато сме се учили да готвим и първо мислим точно какво ще сложим, точно какви съставки трябват, последствие просто вършим автоматично нещата и дори ако някой ни попита ти какво точно сложи в това, което си приготвила, може дори да не се сетим за абсолютно всичко, защото сме го направили подсъзнателно, автоматично. Надявам се, тук искам да ми отговорите, разбира се, дали ви става ясно какво е съзнанието и какво е подсъзнанието на практика в живота ни, в ежедневието ни. Какво е съзнание и какво е подсъзнание на практика. Съзнание, осъзнатост означава, че аз знам точно какво се случва, мисля, разсъждавам и правя ясен избор, а подсъзнанието е когато действам на база чувства, действам на база емоции, реагирам без да се замислям и тогава аз съм в подсъзнанието. Така, очаквам да ми отговорите. Да, супер. Ако има някой, който не е разбрал, много е важно, това е основна информация, за да започнем промяната в своя живот. Искам да попитам, ако си направил огромни грешки и си изгубил много пари и чувстваш живота си като провал, какъв съвет бихте дали, за да го преодолеем и да простим на себе си? Така, сега ще работим по-надълбоко в тази тема. Започваме да навлизаме малко по малко в темата. Тук това, което е важно да кажа, е, че следващата стъпка, всъщност, виждам, че сте доста нетърпелива, следващата стъпка е, че ние имаме такива автоматични действия, които често идват от рода ни, от родителите ни и от миналото ни, от детството ни. Това са така наречените сценарии, които ние повтаряме. Тоест, ако сме загубили много пари, ако сме направили грешки, за които се обвиняваме, най-вероятно ние сме взели тези решения през подсъзнанието си. Ние сме ги взели през автоматичната мисъл и ще започнем да разсъждаваме, пак казвам, ще ви дам думата, ще започнем да разсъждаваме за това какво точно ни е довело до този резултат, какво точно ни е довело до тези решения, резултат и защо чувстваме вина и защо носим вина в себе си, защо се обвиняваме и как да преработим вината. Ще дам накрая, разбира се. Но вървим, пак казвам, постепенно, за да може да ви е ясно какво се случва, за да бъдете осъзнати личности. Много е важно вие да си обяснявате какво се случва във вашия живот. Ние взимаме решение на база подсъзнание във връзките си, когато става въпрос за пари, когато става въпрос за избор на дрехи, когато се събудим сутрин и отидем да си измием зъбите или не си ги измием, когато си направим кафе или не направим кафе, тогава това пак са нашите автоматични действия и те най-вероятно приличат на действията на нашите родители. Тук може да забележите себе си, например, сутрин. Как започва деня ви? Така. Добре. Ако всеки ти набива в главата, ти си виновна за каквото и да е от родителите, мъже, жени, колеги, много ли е мащабна самата вина? По този начин не можем да определим мащаба. Това просто означава, че е време вече да изчистиш тази вина. Колкото повече срещаш тази тема в живота си и колкото повече от всякъде започват обвинения, вина,
и от всякъде го чуваш, и от всякъде ти вече просто ти идва в повече, това означава, че е дошъл момента ти да изчистиш тази вина. Това не означава, че е много огромна темата, а при теб означава, че е дошъл момента. Защо понякога в терапия правим терапия и не получаваме резултата, който искаме, а нещо в живота ни почва да се разбутва. Защото това е стъпка към резултата, който искаме. И, например, ако искаш да имаш много пари, обаче изпитваш чувство за вина към своите родители, че те са бедни и че те нямат пари, нямат възможности, а пък как така ти ще имаш кола за 50 хиляди лева или 100 хиляди лева, а пък те няма да имат, то обикновено ти няма да имаш тази кола или дори да я имаш, ще се случи нещо неприятно, защото ти го правиш през чувството за вина. Че те нямат, твоите родители, твоите приятели, твоят партньор или който и да било другите хора, клиентите ти нямат, а ти го имаш. И ако целта ти е искам да имам кола, удари ме в емоциите. Да, ако ти искаш да имаш кола за 100 000 лева и това е твоята цел днес тук на този семинар и искаш да ти обясниш защо аз я нямам тази кола и когато направим терапия, на теб почнат да ти излизат проблеми с вина и с пари, то най-вероятно ти имаш там какво да отработваш. И ние, понеже сме разместили пластовете на подсъзнанието ти, те започват да ти излизат темичките, които за да постигнеш целта, трябва да ги отработиш. И за това при терапия се разбутват нещата, защото трябва да изчистиш и тази тема, и тази тема, и тази тема, и тогава идва твоя мечта на автомобил от 100 000 лева. Но когато си го позволиш сама и изчистиш вината, когато вече не се чувстваш виновна. Ами добре, майка ми и баща ми, когато са били млади, те са имали своите коли, те са имали своите възможности, те са имали всичко там, което им е било нужно. А сега е мой ред да живея живота. Да, може би те нямат това, но това не означава, че те не са щастливи. Нали? Не всеки мечтае за кола от 100 000 лева. Но ако ти мечтаеш, при теб ще се разбутат пластове, които е време да изчистиш. За това, щом ти се появява вината, време е да я изчистиш. Пак казвам, работата с травмите не означава, че тук сега ние ще изчистим 2 травми и целият ви живот от тук нататък ще бъде пари, деца, хубав живот, удоволствие и само ще си лежите и парите ще са пред вратата в една чантичка. Продължаваме развитието, но много по-спокойно, много по-осъзнато, с много по-голямо удоволствие. Така, сега продължавам да чета. Аз съм много често в главоблъсканица. Правилно ли постъпих? Май не трябваше да давам. Така, май не трябваше. Давам си сметка, че е правилно, но ме гложди постоянно отвътре. Значи съзнателно разбирам, че е правилно, но несъзнателно се чувствам виновна. Добре. Сега и аз съм се чудила. Добре. Това малко не го разбрах. Обаче, добре. Чувството за вина, пак казвам, то се предава. Първо, добре, информация, която не съм подготвила да ви дам, но ето сега може да си запишете. Първо, чувството за вина може да идва от вашето детство. Първо, това може да бъде детска травма. Тоест, в детството вас са ви обвинявали. Наказвали са ви, обвинявали са ви, че не знаете, че сте глупави, че правите бели, че сте лошо дете. И вие оттам носите постоянно вина в себе си. И каквато и минимална или голяма или каквато и да е грешка да направите, според вас грешка, а за Вселената грешки не съществуват и виновни не съществуват, а всичко си има причина, но това вече е един философски поглед на нещата. Щом имате от детството си първа точка, запишете си с голями букви, първо, от детството. От детството. Детството, какво означава детството? Това са детски травми. Това означава, че пряко вас в детството ви са ви обвинявали и вие сте запазили в себе си и продължавате да пазите това чувство за вина. Днес ще направим една практика. Всички вие, които сте тук, ще имате възможност, които останете до края,
Ще спрем записа и ще направим терапия за тези от вас, които сте тук. Така. Сега. Първо, детството. Записвате си и почвате да търсите там дали е в детството и да си записвате. Така. В детството, пак казвам, родители, приятели в детската градина, учителката в детската градина, учителката в училище, може би бяхте лошото дете в класа, може би бяхте детето, което си забравяше да си напише домашни. Вчера го забелязах пред дъщеря ми. Нейната учителка се обади вечерта и я попита: ти още ли не спиш в 9:30? И тя просто погледна надолу и стоеше с главата надолу, въпреки че учителката се обажда по телефона. Това означава, че вътре в нас, още от много манички, може да се е формирало чувство за вина. По някаква причина. По някаква причина. Може да ни обвиняват приятели, родители, мама, татко, баба, дядо, учителката. Но това всичко е в детството. Тук вината може да я носите като детска травма. Записвате си. Имам го или го нямам в детството. Може в момента да не се сещате, може да ви излезне в терапия, когато надълбоко влезнете в себе си. Някои хора отричат. Някои хора казват: не, моите родители бяха много добри, така, и като не влезнем в терапия, хоп, излизат някои неща и пак отричат. Казват: но аз не съм сигурна, че това е точно така. Да, обаче то ти излиза. Така. Чувството за вина се справяме само чрез терапия. Никакъв друг вариант. Терапия, постоянство, по никакъв друг начин, чрез съвет, чрез една-две думички, не можем да изкараме от нас негативните чувства и усещания и сценариите, които си носим. Сериозна работа. Тук се изисква, какво означава сериозна работа? Постоянство, действие, терапия, работа върху това. Този маратон, който сега започва днес с тази среща, ще бъде 4 срещи по 2 часа, които ще работим много надълбоко с темата вина, чувство за грях, чувство, че съм грешна, какво ни носи религията като жени, как се чувстваме виновни само защото сме жени, защото Ева беше тази, която изяде ябълката. Това е, но след малко ще го кажа. 2 записваме детството. 2 от рода. Тоест като родова травма. Значи в детството това е детска травма. Второ, от рода това е родова травма. Днес ще започнат терапиите. Тези от вас, които са тук, обещала съм, че подарък терапия ще направя и на безплатните срещи, за да може да имате максимум ефект. Ще видите как още от тук ще започнат промените. Подготвила съм и уникална така практика, която отключва много неща. Аз преди да подготвя който и да е маратон, правя практиките, проверявам резултатите. При мен имаше огромен резултат. Веднага, щом направих практиките от този маратон, изключително съм доволна и просто знам, че тук ще имаме големи резултати. Усещам, че ще получавам много съобщения за това какво сте получили, как ви се е отключило всичко, как получавате повече пари, така нататък и така нататък. Много влияе на парите вината. И така, второ, рода, като родова травма. Какво означава това? Това означава, че някой във вашия род, във вашето семейство живее през чувството за вина. Преди вас. Това може да е вашата баба, която постоянно се обвиняваше, защото е загубила дете. Тук много така дълбоко влияе майчинството и аборти, загуба на дете, проблеми с деца, тук много силно ни влияят и ако дълго време носите такава вина, тя ще ви разболее. Тя, без да я отработите, без да я изчистите, ако дълго време се обвинявате, ще стигнете, вече няма да е само на ниво психика проблема, вече той се превръща в причина за физически проблем. Като физически вината може да бъде на по-ниски нива, може да бъде
в женските области, а може да се чувства и по-нависоко. Зависи каква е темата, в която изпитваме вина, ако е с деца, ако е с аборт, забременяване, проблеми там, които сме имали, тя обикновено стои ниско долу в отробата, в корема, може да чувствате болка и там да имате проблеми. Така, второ, както казах, от рода. От рода, някой от рода носи вината и вие сте продължили да я носите. Какво означава това? Това означава, че като дете вие сте видяли вашата майка как постоянно се обвинява: ох, пак не съм готова, ох, пак сгреших, ох, пак нещата не ми вървят. И вашата майка, носейки вина, вие виждайки това, чрез нашите невронни връзки, чрез нашите огледални неврони, които имаме, ние възприемаме това поведение и почваме да го използваме като наше поведение. И започваме самокритика, самообвинения, постоянно чувство за вина и така си блокираме развитието и замръзваме в някакви ситуации. Може да е от мама, може да е от татко, може да е от баба, може да е от дядо, може да е от чичо, леля, от роднини, които сме видяли. И може дори да не знаем те за какво се обвиняват. Например, баба може да е направила, може да е загубила дете и да се чувства виновна, или там децата преди години много са се разболявали и са умирали в ранна детска възраст, защото не е била толкова развита медицината, не всеки е имал достъп. И тогава децата при болести, например, са умирали и тогава жените носят много дълбоко чувство за вина, че аз съм виновна, че аз не го опазих, че аз го причиних и такова чувство за вина може да се предава за напред. Направен аборт преди нас или след нас, майката, бабата може да чувства вина за това и може да живее цял живот с тази вина, да е обвинявана, уж е добър човек, уж всичко е наред, но постоянно я обвинява, защото тя се обвинява за това, което е направила и защото тя се чувства грешна, че е направила грешка, чувства се виновна и това ние без да знаем, че такова нещо се е случило. Ние чрез нашите огледални неврони, които са много късно така открити от науката, след 1991 година така по-подробно почват да се изучават огледалните неврони. Това е частта в мозъка, която отговаря за копинг механизмите, за това, че ние виждаме едно поведение и почваме да го прилагаме като свое. И ако нашите родители са се обвинявали, са се чувствали виновни, са грешали, са губили, и са страдали, и са се притеснявали, ние без да знаем защо живеем по този начин и без да има реална причина да продължим да живеем по този начин. Тоест, ние не сме направили аборт, ние не сме загубили дете, ние не сме направили кой знае какво, но се чувстваме виновни. Защото продължаваме, това е родова травма. Продължаваме травмата на рода, без да осъзнаваме, без да разбираме какво се случва и продължаваме да вървим в някакви сценарии, които са негативни. Единственият начин да приработим тези травми е чрез терапия. Работим с терапия, надълбоко навлизаме в себе си, в подсъзнанието си, в душата си, в психиката си, както искате го наричайте, но трябва да навлезем надълбоко в тези спомени, да ги преработим, да разберем информацията. Изобщо процеса е така доста дълбок и е важно да работим. Колкото повече работим със себе си, толкова повече променяме бъдещето си. Вече не живеем автоматично, не живеем по заучени сценарии, а живеем по нашия си начин. И си позволяваме щастие. Тоест, аз някога може да съм загубила пари, обаче е време аз да си позволя да продължа напред. Или някога може би загубих нещо ценно, нещо скъпо, нещо важно, може би загубих партньор, но е време да си го простя и да продължа напред. Прошката също така към себе си и към другите е много силна енергия и висока енергия, която ни защитава и ни позволява да живеем по-щастливо. Така. Сега ще погледна коментарите. Да, майка ми постоянно ме обвиняваше и ме обвинява.
Така как да се справим чувството за вина накратко, съвети. Пак казвам, с съвети просто не става. Трябва да работим надълбоко с себе си. Ако не можем да простим на себе си за грешка от миналото ни, как да се справим? Няма такъв вариант да не можем. Няма такъв вариант. Винаги има начин да простим, да отработим това, което се случва. Просто не знаем начините към момента. Татко постоянно обвиняваше майка и обратното, дори не мога да преценя кой повече ми. Просто няма смисъл да преценяваш. И пред двамата го има чувството за вина. Видяла си го. Тук може да си прецениш от детството ли ще си отбележиш, от рода. То и двете. И двете ги има, и двете си отбелязваш. И първо детство, и от рода имаш го чувството за вина. Така. Пак казвам, с съвети аз не мога да ви кажа, простете си на себе си, погледнете си погледалото и си кажете прощавам си и утре всичко ще се подреди. Няма да се подреди. Докато не преработите подсъзнателно информацията, да достигнете до информацията, защо това ви се случи, душата ви какво има да научи, какво надграждате в себе си, до тогава, докато не достигнете до тази информация чрез терапия. И тук съм ви подготвила в тези 4 срещи 4 различни терапии върху тази тема, върху тема позволение за по-хубав живот, за удоволствие, за повече пари, позволение да живеем без чувство за грях, без чувство, че сме грешни, без чувство за вина, да си позволим да си разрешим, да разберем, че заслужаваме хубав живот. Това докато вие вътре в себе си на 100% не го повярвате и така да се изправите, но без да се самозалъгвате. Наистина да го чувствате. Аз заслужавам хубав живот. Окей, тогава съм направила това и това. Прощавам си, продължавам напред. Ако можете да си го кажете и можете да изчистите от себе си, да, живота ви ще се промени. Но ако си го казвате с думи, но душата ви казва друго, ви казва не, там има още вина, ти още си обвиняваш, върху живота ви продължава да рефлектира и живота ви ще продължи да бъде през вина. И ще продължават да ви обвиняват, и вие ще продължавате да обвинявате. Тя не ми помогна, той не ми помогна, аз съм жертва, той е виновен, аз тук миличката, нали, нищо не съм направила. Да, ама не. Щом ви се случва дадено събитие, дори да ви оберат къщата. Дори да дойде крадец и да ви обере къщата. Пак има причина. На ниво Вселена, на ниво свят има причина това да ви се случва. И ако вие изберете да обвинявате, другите са виновни, те ми взеха всичко, те направиха това и това. Ако изберете да влезнете в обвинението, вие пак влизате на много ниско ниво. Много ниско ниво. Вината е много ниско ниво. И тогава ви се случват негативни събития, едно след друго. Но когато вие излезнете от това ниско ниво, вие продължавате нагоре. Така да завършим откъде още се появява вината и да продължаваме нататък. Казахме първо детство, второ от рода. Трето, откъде се появява? От нашия собствен опит. Неща, които ние сами сме направили. Нашия собствен опит. Ние сами нещо смятаме там, че сме загубили сме голяма сума пари или нещо ние сме загубили, причинили, направили и не можем да си го простим. От нашия собствен опит може да носим вината. От нашите действия. Това са неща, които ни сте случили и ние вярваме, че сме виновни за тях. Това се работи най-лесно, защото лесно си го припомняме, лесно го осъзнаваме, лесно го изчистваме, много повърхностна е тази травма, когато е от нашия собствен опит. Не винаги, но в повечето случаи лесно се работи с такава травма. И четвърто, когато ни влияе начина, по който разсъждават хората около нас. Колективно несъзнавано. Така, термина колективно несъзнавано е термин, който въвежда Карл Густав Юнг. Той въвежда този термин
След множество изследвания след като осъзнава, вижда, намира, открива, изследва и вижда, че ние хората, дори да живеем в различни краища на света, имаме едни и същи сънища. Имаме едни и същи, например, детенци, което е в Африка, сънува един и същи страшен сън, който сънува дете, което живее в Германия. И той доказва, че ние имаме колективно несъзнавано. Т.е. мнението на хората, общо мисленето на хората ни влияе. Това може да сме хора от един народ, хора от една държава, от една религия. Тук в вината много силно влияе религията. Например, вината, чувството за грях, чувството, че е грешно, много силно е заложена в мюсюлманската религия и в християнството също. В християнството къде имаме, както споменах преди малко? Къде имаме чувството за вина? Къде имаме обвинението и вината? Виновна съм, грешна съм. Тук вече вината минава под друг. Да, освен 10-те заповеди, с които трябва да се съобразяваме и през които може да се чувстваме виновни. Грешни. Грешен си ако това и това и това. Специално като жени, много надълбоко ни влияе чувството, че сме грешни, защото Ева е тази, която взима забранения плод и го дава на Адам. Тоест, още в началото, подготвяйки този маратон, така по-подробно ми се наложи да прочита и още самото начало на Библията. Самото начало. Жените са грешни, защото те и са наказани. Дори тук много силно вината се свързва с наказанието. Може да се самонаказваме, може да получаваме наказания от другаде, може да привличаме наказания, дългове и задължения. Така много надълбоко ще работим с тези теми през целия маратон. Чувството, че сме грешни, е заложено, като жени особено, е заложено още от религията. И тук на ниво колективно несъзнавано, четвърто, ни влияят тези неща. Грешни сме, защото там сме, или сме виновни, защото сме родени в България, или защото българите са такива и такива, или защото сме християни и там Ева е грешна, значи всички жени сме грешни. Различни неща, които може да са ни повлияли. Различни неща. Но колективно несъзнавано, това означава, че тук ни влияе мнението на хората, например, какво ще си кажат хората? Какво ще кажат хората, ако направят това и това и това? Ето го колективното несъзнавано, което ни влияе. Какво ще кажат хората? Какво мислят хората? Какво смятат за грешно и за правилно? Какво смятат за вина и за правилно? Ето ти го тук много ясно колективното как ни влияе. Мисленето на хората, мнението на хората, хората в обкръжението ни, хората, които са ни съседи, хората, които са ни в семейството, хората, с които общуваме. Това също тук четвърта точка ни влияе. Обвиняват ме, защото съм еди каква си, или правя еди какво си, или не правя, или не действам, или действам. И тук ни влияе мнението на хората. Това е четвърто ниво. Носим вина, чувство за грях, когато така, добре, сега ще прочита. Мисля даже, че осъзнавам в момента, че чувството на вина, което родителите ми са изпитвали поради трудностите, които преживяха, като загуба на жилище, например, е може би проблема аз да не искам такива неща. Тази отговорност, точно така. И борба, сякаш някакви погрешни асоциации, че ние като деца сме били даже тежест. Точно така. Ето, погрешни, грешка, записваш си го това. Изключително важно е. Като деца сме тежест. Децата, ако имаш такова убеждение тук, децата са тежест. Ето ти блокажа към деца. Така, в момента работя с клиентка и само слушам. Толкова много неща ми излизат като вина. Откъде, от кой точните думи. Супер! Добре, щом успяваш и да работиш и да осъзнаваш, значи си вече минала на доста високо ниво. Така. Майка ми е родила дете с моето име
първо и е починало. Сега аз нося нейното име и се чувствам виновна, че ми е дал път на мен направо на страхване. Ето това е една родова травма, която наистина е важно да изчистите, за да си позволите хубав живот, удоволствие, здраве, щастие и живот като цяло. Тук, ако имаме починали роднини, деца, ние понякога изобщо не си позволяваме живота. И вървим към болест вместо към живот, вместо към удоволствие, ние вървим към проблеми. Точно през вината. И точно това. За това исках двете срещи да са безплатни, защото тази информация е важна за живота ни на 100%. За здравето ни, за живота ни. Просто толкова силно рефлектира тази тема върху здравето ни. Не лъжи, не пожелавай ближния си, грешна си. Така. И в литературата сега, като се замисля, в най-четените творби жената е ябълката на раздора, точно така. От Троянската война до днес, да, защото това идва от религията. Така. Защо когато съм била нает търговец и съм продавала скъпи продукти, съм била супер добра и изобщо не съм коментирала цената, а сега като работя за себе си, мисля дали хората имат пари и съм склонна да си намаля цената, защото съжаляваш родителите си първо, съжаляваш родителите си, не можеш да приемеш точно това, като ще го правим в една от срещите. Съжаляваш родителите си първо, съжалявала си ги като малка, сигурна съм, че не си искала да взимаш пари или подаръци, или пък си избирала по-евтини неща, когато си била малка. Защото си вярвала, че ще ощетиш родителите си, баба, дядо, може би там баба е нямала пари, дядо е нямал пари, като си била маничка и ти си избирала по-маничкото, по-евтинкото, за да можеш да не ги ощетиш. И когато работим през някой друг, ние все едно прехвърляме отговорността върху него и си казваме, ето той взима по-голямата част от парите, аз тук само си върша работата и така малко си заобикаляме травмата и тя реално не ни действа, защото ние все едно взимаме по-малка част от парите, т.е. ние си позволяваме по-маничкото. Когато пряко ние ще получим парите и ще им се насладим и ще изпитваме удоволствие от тези пари и ще живеем живота, който ни се иска да живеем, ние се блокираме, защото първо тук имаш вярване, че парите са определено количество. Когато имаме вярване, че парите са определено количество, взимайки пари от някой, ние вярваме, че му взимаме от парите и го съжаляваме. Но щом съжаляваме другите, ние 100% съжаляваме родителите си. И ние не можем да искаме от родителите си, или като дечица не сме искали от родителите си. Или те също не са могли да получават от своите родители. И така върви или като родова травма, или като детска травма. Невъзможността за получаване на пари. И тук ти можеш да имаш много богат мъж, обаче той няма да ти дава пари. Или можеш да имаш много богати родители, но няма да умееш да вземеш парите, защото ги съжаляваш и вярваш, че ги ощетяваш, вярваш, че ако ти имаш, на другия ще намалее и така нататък. Това е вярване, което от детството или от рода се предава в повечето случаи. Много е важно да го отработиш, за да започнеш да живееш в удоволствие и в пари и да отключиш там потоците си на пари. Просто когато от родителите към нас текат пари постоянно и ние ги взимаме с удоволствие и с наслаждение, без да се чувстваме виновни, без да се чувстваме длъжни, като това могат да го правят родителите. Могат те да ни насаждат тази вина. В смисъл да казват, ето сега аз това ти давам, ама ти внимавай какво ще правиш с тези пари, или ама ти си длъжна тук, еди какво си, или пък аз сега ти давам, ама като остаря ти ще ме гледаш, или пък аз тук съм те изгледала и съм ти дала толкова и толкова пари, сега ти трябва мен да гледаш, или там, нали, сещате се за такива неща, надявам се, горе-долу, вече знаете за какво става въпрос, обяснявате си, давам ви примери, които са много индивидуални, но като има такъв опит, ние не си позволяваме да получаваме големи суми пари, да се наслаждаваме на тези пари, да носим скъпи дрехи, да имаме наистина хубав живот. Ние може да го искаме, може да си го позволяваме до някаква степен, но там пълното отключване за ресурсите идва, когато се научим да не съжаляваме родителите си, а да получаваме, защото това е иерархията.
противен случай ние нарушаваме иерархията, съжаляваме родителите си, т.е. ние виждаме себе си като повече от родителите си, като по-можещи, по-знаещи, по-умни и тогава нарушаваме иерархията. И тогава към нас не потичат пари от никой авторитет. Нито от шефове, там ни увеличават заплатите, а се гледат да ни дават минимума, нито от родители, нито от партньор. С удоволствие не получаваме пари, ми се така едно през искането, през дърпането, през нуждата. Много важна тема. Тук точно за парите това е изключително важно. Така. Точно благодаря. Супер. И аз съжалявам родителите си и всички подробности около това, което каза. Това с съжаление на родителите и после клиенти и мъж е безценно. Ще чакам с нетърпение да го отработим. Много искам да имам мои придобивки, но все не ми се получава. Аз купувам на други, но аз нямам. Защо? Защо ти смяташ, че другите заслужават, а ти не заслужаваш? Кой ти каза? Тук пак тези точки, които ги записахме 1, 2, 3, 4, за която и тема да е. Пари, получаване, вина, грях, за всичките теми, които обсъдихме днес, ако искате да си помогнете максимално и да бъде максимално ефективен този семинар за вас, взимате си, правите си 1, 2, 3, 4 и си пишете отдолу по всяка тема. От детството имам ли блокажи към парите? Можеш ли да получавам пари? Съжалявах ли? Защо? Защо? Откъде идва? С какво го свързвам? Каква ситуация? Просто тук трябва много сериозно да се разровят тези теми. Даже забравих да сменям слайдовете. Сега, друго върху което исках да си поговорим. Живеем на различни реалности. Живеем на различни реалности. Какво означава това? Това е нещо много интересно. Всички уж живеем на едно и също място, в една и съща държава, в един и същи град, в една и съща сграда може да живеем, но живеем на различни реалности. И всеки вижда нещата по свой начин. Какво означава това? Ако си представим, че сме в една зала и някои стоят по-долу, други стоят по-горе, местата им, седалките им са по-нагоре, това, което виждат тези долу и това, което виждат тези горе, е различно. И е различно и така е и в живота ни. Живеем в различни реалности. И колкото повече изпитваме негативни усещания, като вина, вината е най-ниско долу по принцип. Вината е много ниска енергия, много ниско ниво на енергия. И колкото по-надолу сме, толкова повече вина ние изпитваме. И колкото повече вина изпитваме, толкова по-надолу сме, тя ни дърпа като тежест, като страха, вината, това са така ниските енергии. И ние стоим долу. На първото ниво, на най-ниското ниво. Тук, разбира се, има, така интересно е, тук, разбира се, интересното е, че в една тема от живота ни, ние може да сме много нависоко, а в друга тема може да сме много ниско. Например, може би сме много красиви, много умни, много добри и на моменти енергията ни е много високо и получаваме каквото искаме в някаква област, а в друга област изпитваме вина, страх, притеснение и ние сме много надолу. И там нещата не ни се получават. Може да имаме много пари, но да имаме проблеми в любовта. Може да имаме много любов, но да имаме проблеми с парите. Може и във всички теми да имаме по-малко проблеми. Но всяка тема върви различно, всяка тема по различен начин се развиваме и това зависи, пак казвам, на какво ниво на развитие сме и на каква реалност. Когато сме на първото ниво,
Първата чакра, червеничката чакра, там най-ниско, когато стоим там долу, това означава, че ние виждаме света като място, където е трудно, хората са гладни, нямат пари, жал ме е за тях. Аз ако им взема парите, те горкичките там, дали ще имат какво да ядат, те как се оправят. Изобщо там аз нямам достатъчно пари за всичко, което искам. Едвам свързвам двата края. Ма той живота е труден. Ма те всички хора си имат някакви проблеми. Ма то на никой не му е лесно. А те големите пари са с някакви престъпления. Това не означава, че е така. Ако някой това го казва, това не означава, че живота наистина е така. Това означава, че този, който го казва, е на първо ниво, на първия етаж на реалността. Може в една тема да говорите така, в друга тема по друг начин. Може да казвате няма любов, няма свястни мъже. Тогава в темата любов сте на първия етаж. Може да... друга тема, не знам, дайте ми пример за друга тема. Може темата сексуалност, там да не сте развили тази тема, тази тема да стоите на първия етаж. И от това зависи как виждате живота и как го живеете. Например, да кажем, имам клиентка, която има мъж, с който много се обичат и тя казва. Какво казва за другите хора? Те всички са хубави семейства, те всички много се разбират, защото тази тема при нея е добре. Но, например, тя има проблем с забременяването и тя казва, те всички имат проблем с забременяването и почва да ми дава 50 примера за хора около нея, приятели, известни личности, които са имали трудности с забременяването. Защото тя е на тази реалност и тя вижда хора на тази реалност. Много интересно. Буквално, когато влезнем в едно помещение, където има 100 души, ние ще се запознаем с 2 или 3 или 5 и ще запомним историите на 2, 3 или 5, които са точно като нас, които са точно от нашата реалност. А хората, които имат различна реалност, или няма да ги чуем, или ще кажем, едва ли е точно така, той сигурно преувеличава. Защото ние не сме на тази реалност и ние не можем да я разберем. И ние виждаме това, което ни е близко, това, което ни е познато и го чувстваме близко, и го търсим и си го привличаме, това, което е близко до нас. За това е много важно да се развиваме и да изчистваме тези негативни чувства, за да вървим нагоре и да виждаме, че света е едно хубаво място, че има много любов, че има честни мъже, искрени мъже, които са верни, че много лесно се печелят парите, че заслужаваме удоволствие и наслаждение без да даваме обяснение и без да се чувстваме виновни пред когото и да било и без да се чувстваме длъжни. Че можем да си искаме заплащането за труда. Защо? Защо да не искаме заплащането за труда си? Защо да не искаме пари от клиентите? Това е... парите са като едно сито, което пресява хората. И ако хората са достигнали до това ниво да чуят тази информация, то те ще имате парите да се присъединят към този даден продукт, да си го купят, да си го платят и да чуят тази информация. Но хората, които, да кажем, са спяли, мързелували са или са си намерили, или там живеят от помощи, това са хората на първия етаж. И те няма да имат достъп до високата информация, каквото и да правят. И не защото те трябва да се мъчат, а другите трябва да са щастливи, а защото тези, които са на по-ниската реалност, те трябва да направят крачка, да се променят, да използват талантите си, да тръгнат в мисията си, защото мисията на един човек не е да живееш от помощи. Никой не е дошъл с тази мисия. Напротив, имаме мисия да рисуваме, да носим на хората усмивка чрез музиката си, чрез рисунките си, чрез информацията, която даваме, чрез храната, която приготвяме, чрез цветята, които може да отглеждаме. Всички ние имаме уникални таланти. И ако нямате пари в момента, това е защото вие не вървите във вашата мисия. Защото вие не давате това, което трябва да дадете. И когато влезнете в мисията, абсолютно всичко ви се отключва. И ако нямате пари за дадено нещо, то тогава по този начин Вселената ви говори.
Тя ви казва, това не е твой път. Там няма да стане. Там не можеш да продължаваш така. Това не е твоето място. И болката е най-силният бензин. Нашето гориво е болката, страданията и плача, което ни изстрелва на високите етажи. Защо сме всички тук? Заради болката, която сме преживяли. Преживяли сме болка и сме си казали, аз не искам вече така. Не искам да нямам пари, не искам да ми отказват, не искам да съжалявам хората, не искам да се обвинявам всеки път, когато заспя. Искам да съм щастлива, да се наслаждавам, искам да ми е хубаво, искам да имам пари за всичко, което си пожелая. На второ ниво, когато работим с сексуалността си на второ ниво и нагоре вече, оттам се отключват парите. Само когато се качим на второто ниво, изчистим сексуалността, проблемите, болките, там не само сексуалността, там е живота. Там е живота, там е раждането, там е началото на новия живот. И тук, когато преработим тази тема, и ние вече минаваме на друга реалност, и ние вече имаме пари за всичко, което поискаме. Лесно, много лесно идват парите към нас. Ако към момента парите по някакъв начин ги виждате като ограничено количество, че ощетявате някой, ако ви е страх да приемете, вие сте на първия етаж, на първото ниво. Много ниска енергия в тази тема. В друга тема може да сте по-нагоре. Ако нямате любов, ако вярвате, че там любовта е само лъжи, обиди, това пак е ниско ниво. И просто трябва да работите със себе си. Вие не сте там, защото трябва да останете там, а вие сте там, за да може болката да ви накара да излезнете от зоната си на комфорт и да вървите нагоре. Да излезнете от онова тъпчене постоянно на едно място и да разкриете талантите си, защото вие сте нужни. Абсолютно всички вие. Абсолютно всички вие сте нужни на хората и на Вселената. С вашите таланти обаче, с вашите уникални таланти, които носите. И когато ги отключите и ги разгърнете и започнете да ги давате на света, към вас ще идват пари, подаръци, удоволствия, любов и всичко, което искате. Но докато стоите там в черупката си и докато се опитвате с най-малкото да изкарате, съжалявате другите, виждате ги като жертва, виждате себе си като жертва, облитате се във вината, вие стоите долу. Рано или късно вие ще се качите нагоре, рано или късно ще има промяна при вас. По-добре да е рано. Целта на тези семинари са рано да осъзнаете какво се случва и рано да достигнете до удоволствието, до наслаждението и да се изкачите нагоре и да осъзнаете колко хубаво нещо е живота, да осъзнаете мисията си и да отключите всичко това, което ви предстои да изживеете, всичко хубаво, без да изживявате болка. Тук съм ви извадила и така различните теми, за които може, според нивото, на което се намираме, да срещаме блокажи. Къде най-често срещате вие блокажи? Къде усещате, че има така ситуации, които да преработите? По принцип, най-ниско долу, както казах, стои вината и когато имаме вина, ние имаме блокажи при основните ни нужди. Тоест, искаме там храна, нещо основно, което ни е нужно за живота, обаче ние се затрудняваме още там. Това означава, че изпитваме чувство за вина. Основните нужди. Проблеми с храната, с парите. Искаме някакви неща, обаче не можем да си ги позволим, изчакваме, отлагаме, намаляваме желанията си. Тогава ние, имайки вина, ние стоим в тази тема долу много ниско. Това са блокажи при основните ни нужди, основните ни желания. Когато имаме блокажи с сексуалността и здравето и тук за пременяването, това е втората чакра. При нея обикновено нямаме така, когато имаме в тази тема проблеми, изпитваме там чувство за вина, там може да имаме проблеми във връзките, като изневяра, предателство, избират друга жена пред нас.
това означава, че имаме блокаж там. Не можем да забременем, не се стига до деца, или пък при самото забременяване имаме трудности, или имаме болести, които са в женските полови органи, каквито и да са, в тази област там имаме блокажи. Блокажи с пари получаване, усещат се болки в стомаха, проблеми с стомаха, тук не можем да получаваме, да заявим желанията си, не можем да мечтаем мащабно, примиряваме се с по-малкото, слагаме по-ниско летвата, за да може да постигнем това, което искаме, не умеем да искаме големите неща и даже като кажем нещо голямо и скъпо и там трябва да го поискаме и вече почваме да се задъхваме, да се притесняваме и големи суми, дори като ги кажем, ни е трудно да ги изкажем. Блокажи в любовта, тук вече в сърцето усещаме блокажите, имаме проблеми, имаме токсични връзки, проблеми във връзките, не обичаме себе си, също така, имаме проблеми в изразяването на любовта към себе си. След това тук в гърлото срещаме проблеми, когато не умеем да се изразяваме, не умеем да се защитаваме, не умеем да изкажем желанията си, да говорим пред хора, да общуваме, да комуникираме, да се разбираме, да достигаме до разрешение на ситуациите през комуникация, без да влизаме там в агресор, жертва или спасител, да през комуникация да достигаме до резултати. Блокажи с бъдещето, вече това е много висока енергия и блокажи с вярата, не вярваме, че нещата може да се случват, не вярваме в доброто и така нататък. Така, къде най-често срещате блокажи и къде към момента искате да преработите, къде чувствате вината? Аз знам, че го заслужавам, но ме е срам да си го искам. Срама пак е блокаж. Да, може да имаме вярване, аз заслужавам, може да се чувстваме ценни, но да изпитваме срам, да съжаляваме другите, да чувстваме, че ги ощетяваме. Пари, получаване и любов. Добре. Къде чувствате вината? В коя част на тялото? Къде тук ви се проявява, в коя чакра усещате? Така, блокажи в любовта, получаване, навсякъде основно втора чакра. Корем, така, има миоми и кисти, да. Значи втора чакра. Там трябва да се развива сексуалността. Сексуалността е живота, желанието за живот. Желание за живот. Стомах най-често. Навсякъде основно второ, което ми е странно. Просто там има да се работи. Живота. Желанието за живот. Изразяване, защита, пари, получаване. Добре. 1 и 2. Добре. Така, колкото повече теми имаме изчистени, ние в някои моменти може да се качваме много нависоко и да изчистваме много неща, но в някои моменти в ежедневието може да падаме ниско долу. Това означава, че имаме такива негативни чувства, които не сме отработили. Като вина, като грях, като грешка. За това направих извънредно. Живота се свързва с сексуалността. Значи основните нужди за живота, да, сигурността, основните нужди, да, са първата чакра. Но здравето, позволението за живота, позволението да създадем нов живот. Да обичаме живота. Във втора чакра наслаждението, удоволствието от живота. Да виждаш, че живота е много хубаво място. Вече, значи, ако си в първа чакра, пак казвам, и там имаш блокажи, виждаш живота като трудно е, на всички има трудно, те всички имат проблеми, там си. Но вече ако втора чакра
си започнал там да изчистваш, ти виждаш живота като имаш желание за живота, имаш енергия за живота и виждаш хубавото в живота. Колко е красиво небето, колко е вкусно там да си хапна храна. Тук почваш да изпитваш наслада и удоволствие от всичко в живота. Ако не умееш да изпитваш наслада и удоволствие от обикновените неща, сексуалността и тук сексуалността може, тази втора чакра, тя може да е хиперактивна, може да е много активна. Много хора си мислят, че аз там, ако съм много сексуална, това означава, че аз там съм си супер и съм го изчистил. Хиперактивността на втората чакра също е проблем. Тотално тя да е активна и там тотално да сме в срама. Срама е там във втората чакра, срам ме, притеснявам се да се изразя, да се заявя, да искам да се наслаждавам. Срам ме е да се наслаждавам на живота е тук. Защото аз ще ги получа тези пари, например, окей, обаче аз ще изпитвам наслаждение, удоволствие от живота и не си го позволявам. И като не си го позволявам, там е блокажа. И пак казвам, във връзките има изневери, има лъжи, в здравето ни се влошава, по различни начини реагира. Колкото повече неща сме изчистили, ние през по-голямата част от деня се чувстваме добре и спокойни и щастливи, изпитваме удоволствие, се наслаждаваме и преживяваме хубави неща. Но ако имаме моменти, в които пада енергията, отпускаме се, притесняваме се, срамуваме се, не си позволяваме, значи там се захващаме да работим. Виждаме какви теми се появяват, какво се появява и го изчистваме. По принцип, нормалното е да кажем ненормално, нали? То няма нормално и ненормално, но желателното е в деня рядко да ни се появяват някакви ситуации, в които да се чувстваме не както трябва. Желателното така и хубавото е да изпитваме удоволствие, да вървим към целите си, да сме в мисията си. Тук също трета чакра. Мисията. Открила съм защо съм ценна и полезна на Вселената и се развивам в тази своя ценност и полезност. Тук в трета чакра. Стомаха. Давам това, което имам като качество. Добре, така. 2, 3, 4, 5. По-скоро лесно падам в ниска вибрация, понякога въпреки, че виждам хубавото в живота. Осъзнавам го, но ми трябва определено време, чрез практика да го преодолея. Да, всички работим, аз също работя всекидневно с себе си. Пак казвам, няма такъв вариант, в който да изчистим абсолютно всичко. Това, че аз съм психолог, не означава, че аз съм безгрешна и живота ми няма абсолютно никакви ситуации, в които да отработвам. Само, че има ситуации, само, че аз съм осъзната, знам как да преминавам и точно за 5 минути как да изчиста това, което се е появило. Тоест, когато сме осъзнати, ние знаем как да преминаваме през ситуациите, без да нараняваме себе си, без да нараняваме другите и преминаваме лесно през нещата и живеем по-качествен живот, по-спокоен живот, в удоволствие, получават ни се лесно нещата, постигаме големи успехи, каквото си поставим, каквото си помислим и веднага ни се случва, защото ние вече сме на едно по-високо ниво. Вече не, че не ми се случва да имам някакъв проблем с първо или второ ниво, обаче много рядко. Предимно стоя в високите вибрации. Това е целта. Това е целта. Тоест, ние ниските вибрации не можем да ги изчистим, не можем да отречем негативното съвсем и да кажем, никога няма да се чувствам зле. Но ако се появи момент, в който се чувствам зле, аз, когато съм осъзната, ще мога да разбера защо се чувствам зле и ще мога да използвам ситуацията позитивно. Например, там претоварвам се на работа. Аз веднага знам как да действам, за да не стигна до болест и за да не си навредя. Защо се натоварвам на работа? Какво всъщност искам? Или там аз коя област от живота си претупвам? Любовта ми я няма и аз се претоварвам от работа.
Ако остана така година, 2, 3, 4, 5, най-накрая ще имам физически проблеми. Проблеми с физическото вече тяло. Проблема няма да е само на ниво душа, а ще мине и на ниво тяло. Но физическо тяло. Но ако аз съм осъзната, аз знам точно как да действам, точно какви въпроси да си задам и точно как да продължа напред. Така, сега. И остана последно да разгледаме в какви ситуации изпитваме вина. Разгледайте тези и може да запишете вашите варианти за чувството за вина. Много важно е да работим до края на годината. Извънредно направих този маратон, защото, пак казвам, 2024 година е година на карма, в която нещата, за които сме си затворили очите, започват да излизат. Хората, които са се опитали да прикрият неща, които са направили, искат или не излизат наяве. Вината, която чувстваме, дори да не сме виновни, тя също ще ни навреди. Чувството, че грешим, също ще ни навреди, дори да не сме сгрешили. Много е важно да влезем в 2024 година спокойно, уверени в себе си, уверени в правотата си, уверени в желанието си за удоволствие, за живот, за наслаждение и така да променим своя живот към по-добро. Много е важно да просто 2024 година още от сега, нали, започна да ни влияе и започнаха да усещат много хора как се появяват неща, които са били крити с години, които са опитали се да бъдат прикрити, но и на световно ниво, и на ниво в държавата започват да излизат такива неща и в личния ни живот също ще излезнат неща, които не сме знаели, затваряли сме си очите за тях. Така че преди 2024 наистина е важно да отработим тези теми. И за това така много набързо успях да подготвя този маратон. Следващата ни среща ще е в края на месеца и в началото на декември са другите две срещи, в които много активно в последните две срещи ще правим изцяло терапия и ще изчистваме всичко, което открием. Като първите две срещи са предимно информативни, за да навлезнем в темата и за да открием, да почнем да осъзнаваме неща, които до сега не сме осъзнавали. Така. Добре. 2, 3, 4 и 5. Добре, къде останалите разпознават себе си и ако има друго, което искате да споделите, може да се включите. Че не избрах правилния партньор, да, сгреших. Пропилявам времето си, все още не съм постигнала целите си. Добре. Във всички се препознават. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Да, без 7. Другите са ми виновни. 7 е един такъв момент, в който ние сякаш искаме да отречем чувството за вина и го прехвърляме върху другите. Обвиняваме другите. Все другите са нещо направили, нещо сгрешили, с нещо виновни, но това пак си е чувство за вина. От 1 до 7. Добре. За по-кратко. Добре. Имате ли нещо, което сега се сещате и бихте искали да добавите? Нещо, което смятате, че ви пречи и се появява като чувство за вина? И откъде си спомняте, че започна това чувство с вина? Още от детството, в по-късен период? Не съм достатъчно добра. Добре. Така, казваха ли мама и татко, че не си достатъчно добра?
в оценките, в училище, в къщи, в домашната работа, при помощта на родителите. Казваха, можеш още. Добре. Добре. Каква е целта ви днес тук в тази среща? Защо искате да изчистите чувството за вина? Какъв резултат искате да постигнете? Повече пари, семейство, спокойствие? Какво искате да постигнете? Каква е целта ви, като изчистим чувството за вина? Към какво се стремите? Това е много важно да си го отбележим, защото стартираме. Всички имаме един старт. Нашия старт тук и сега. Така казваха, може, защо ревеш, ти си виновна, за дето те удариха. Оф, на около 3 години. Още от детството винаги притеснения за родителите и затваряне в себе си. Разширяване, мащаб, пари, изобилие. Супер. Да нямам това чувство за вина, то ме преследва навсякъде и в главата ми от 3 годишна го помня как ме удариха, че рева. Лекота, свобода, да привлека съпруг и деца. Супер. Добре. Добре, тези от вас, които се сещат за първите ситуации. Сега, защо дойде в живота ви тази ситуация? Какво все още не сте научили? Защо стои тази ситуация все още във вас като болезнена? Какво не сте научили? Чувствам се виновна, когато вземам решение с мъжа и детето да се премахна блокажите с парите, притеснение и съжаление към родители, пълна сепарация с родителите ми. Ами да изчистим съжалението, да изчистим към родителите, да. Всъщност съжалението към родителите трябва да го превърнем, Важно е да го превърнем в позитивно чувство. Дали вашите родители искат да бъдат съжалявани? Дали вие като родители искате да бъдете съжалявани? Какво искате като родители? Тези от вас, които са родители или дори да не сте родители. Ако сте родители, какво искате да виждате? Какъв човек искате да види във вас, вашето дете? Искате ли, когато нямате достатъчно пари, например, да му купите играчка от там 500 лева, то да ви съжалява? Какво искате? И знаете ли, тук един много важен маркер, по който може да разпознаем, когато питаме, мога ли да си купя това? Когато мънички, като малки деца, мамо, мога ли да си купя това и това? Не може. Нямаме пари. Или само едно трябва да избереш. Или сега трябва други неща, имаме по-важни. Храна трябва да купим. Нямаме възможност. Това са много често заложени в нас блокажи, които на пръв поглед са нещо много минимално, но то също ни блокира. И тези блокажи не идват, за да ни е зле. Те идват, за да научим нещо. Какво научавате от вашата травма на вина? Първо да започнем, понеже съжалението към родителите е много силно застъпено. Как искате да ви възприемат вашите деца? Тези от вас, които чувствате съжаление към вашите родители, как искате да ви виждат вашите деца? Не се научих как да се справим съвсем сама. То не е и нужно. Винаги получаваме помощ и подкрепа от хора, от приятели, от всякъде, от Вселената. Трябва да научим, че ние никога не сме сами всъщност. Каквото и да става, винаги има кой да ни помогне и да ни подкрепи и да е около нас. Важно е да се научим да искаме помощ и подкрепа.
Да можем да искаме помощ и подкрепа, това е по-важно, а не да се учим сами. Дълга към родителите и към половинка и деца. Добре, искате ли да ви съжаляват вашите деца? Как искате да ви виждат вашите деца? Аз искам да се науча да не чувствам, че досаждам и притеснявам хората, когато си представям продукта. Защо? Ти се чувстваш, че досаждаш значи на твоите родители и че ги притесняваш, твоите родители. Забравете ситуациите, просто родителите. Сега трябва да си изговорим тези неща първо с родителите. Как да комуникираме тогава с децата по правилен начин? И аз казвам, избери само едно. То няма значение как комуникираш, ти като го имаш, ти автоматично го предаваш на децата. Първо в тебе трябва да го изчистим. И то после от само себе си ще ти идва как да реагираш. Просто аз също си търся начин да заобикалям като родител, естествено. Например, понеже дъщеря ми иска абсолютно всичко, изобщо не се съобразява и направо си взима всичко и си слага в кошницата, и като се обърнеш, кошницата е пълна. Просто я водя на места, където няма такъв огромен избор, за да не я отказвам. Или гледам повече да й купувам подаръци, да я изненадвам, така тя да чувства, че получава, а не да я водя в някакво супер огромно място и половината неща да я ги откажа, защото децата искат абсолютно всичко, което видят. Това е един начин, който лично аз използвам. Просто така го чувствам. Така съм си го направила. Защото психологията се използва много силно и в маркетинга, в супермаркетите, навсякъде. Местата, които са на децата, на нивото на очите на децата, са пълни с детски играчки, с дъвчици, с бомбончета, с някакви супер скъпи измислени неща. И просто, когато отивам на такова място, където е пълно с всякакви неща, които тя да вземе, вместо да я отказвам, просто не я вкарвам в това място, защото знам, че така работи маркетинга и това е направено по тази причина. Децата да хващат там най-вредното, най-ужасното и да го искат и ти трябва да го забраниш и така нататък. Така че просто внимавам на какви места я водя, за да не забранявам толкова много на детето ми и да й казвам това не може, онова не може. Но щом ти се появява, първо го отработваш с себе си. Първо с себе си. Като какви искате да ви виждат вашите деца. Тези от вас, които казаха, че съжаляват родителите си, че чувстват, че не могат да получат от родителите си, не могат да искат от родителите си. Ще ви е приятно ли вашите деца да ви виждат като неспособни, слаби, болни, притеснени, да ви съжаляват? Всеки един родител, според мен, иска да бъде герой в очите на своето дете. Да бъде успешен, умен, знаещ, можеш, добър, любящ, топъл и всякакви такива позитивни неща. Когато гледа едно мъничко детенце, мама, която плаче, как я гледа? Съжалява я. И как я гледа? Като по-слаба от него. Значи детето може да е на 3 годинки, може да е на 2 годинки, когато вижда, че мама плаче, той я вижда като по-слаба. И се нарушава иерархията. И когато имаме нарушена иерархия, се развалят отношенията. Отношенията между родители и деца, парите и много, много, много оттам неща тръгват. Така че, я да видим някой написали как искат да го виждат неговите деца. Искам да ме виждат лесно справяща се, усмихната, даваща към него щастлива. Искам децата да ме виждат силна и щастлива, можеща. Голяма, силна, можеща, да ме обожава и да разчита на мен. Щастлива и свободна, супер. Защо вие виждате своите родители като слаби? Защо ги съжалявате? Не може ли да кажем на детето това го имаме или това не е полезно, ако е близо? Изобщо децата няма да разберат тези неща. Просто те не ги разбират. Значи децата действат първосигнално. Влиза
То не разбира какво значи полезно, не разбира какво е вредно, само разбира, че мама не ми го купи. Мама не ми дава, мама е лоша, по-малките деца особено, това е. Те, колкото и да им обясняваш подробно, ще им остане в ума, мама не ми купуваше. Но за да се изчисти тази травма в детето, първо трябва да изчистим в себе си. Изчистим ли в себе си, то детето някакси после се променя. И остава с впечатление, че всичко му купуват и че всичко си има. Така. Да, и аз подбирам местата. Виждаме ги както са били, нелюбящи, слаби и нещастни. Ами ето. Значи и ние трябва да сме усмихнати, да сме доволни от себе си, да се наслаждаваме на живота и децата ще ни виждат така. Обвинявайки децата за тяхното нещастие. Или може би, значи тук, когато имаме родители, които обвиняват децата или винят, значи имаме родова травма. Тук травмата тръгва от по-назад. Не тръгва от детството. Добре. Или може би така съм си мислила, че са слаби. Да. Знаете ли, може би нашите родители, когато са излезнали навън и са били с своите колеги и приятели, те може би са били много забавни, много весели хора, обаче в нашите очи са хора, които са се мъчили, са се трудили, слаби, съжаляваме ги, защото ние ги виждаме от нашата гледна точка. Ние ги виждаме през нашата реалност, през нашите убеждения, през нашите вярвания, през нашите страхове, през нашия срам, през нашата невъзможност да искаме и да получаваме. Другите ги възприемат по тяхния си начин. Обаче ние сме ги възприели през нашата травма. Или сме ги възприели през травмата, която те са ни предали. Те също не са могли да искат помощ от родителите си. Те също не са могли, може би, да получават пари от родителите си. Може би те също са съжалявали родителите си и така върви травмата. Много е важно да прекъснем този момент. Какво последно, преди да започнем практиката, всяка една ситуация, която изброихте, индивидуална за вас, какво сега можете да вземете като позитив, като урок, какво всъщност иска да ви научи вашата травма? Да спрете да съжалявате хората, да започнете да виждате техните достоинства, защото всеки има минуси, всеки има и плюсове. И ние избираме какво да виждаме в другите. Минусите или плюсовете? Слабостите или силните страни? Талантите, успехите? Какъв ви е урока от това, което изживяхте? Какво е важно да научите и да промените в себе си? Да грабите от живота, да изразявате желанията си, да искате. Срама. Защо се появява срама? Срам да получавам, срам да искам. Какво може да не научи този срам? Защо се срамувах? Какво всъщност трябваше да науча? Вместо да се срамувам да искам, вместо да се срамувам да получавам, вместо да се обвинявам, какво трябваше да се науча? Вместо да изпитвам чувство за вина, че имам желание, че имам нужди, какво трябваше да науча? Какво учи душата ви? Какво надграждате в себе си? Защо? Защо съжалявам родителите ми? Всъщност, защо идва ситуация в моя живот, в моя живот ситуация, в която аз съм съжалявала дълго време родителите и другите хора. Какво трябва да науча? Какво стана, като ги съжалявах? Помогнах ли им? Помогнах ли си? Загубих ли? Аз се усещам, че е така, от по-назад тръгва още. Чуждото мнение не е моето и не трябва да ме води и да се срамувам. Добре,
Не трябва да се срамуваш. Вместо да се срамуваш, каква трябва да станеш? Вместо да се срамувам, каква трябва да стана? И вместо да се обвинявам, каква? Дейна, супер, да. Да действам, да грабя, да взимам това, което ми е нужно. Да разкрия талантите си, позитивните си страни, да спра да гледам грешките, които съм направила и да почна да виждам позитивите си. Всички хора сме еднакви. Запомнете, всички хора сме еднакви. Аз имам плюсове в еди коя си област, ти имаш плюсове в еди коя си, той има плюсове в еди коя си, аз имам минуси в едно, другия има минуси в друго, третия има минуси в трето. Но всички като цяло сме еднакви. И само се надграждаме. Нищо повече. Така. Пътя към прошката, най-вече, към мен самата. Приемане на живота с неговите неочаквани обрати, да се наслаждавам на моментите, дори когато съм сама, да упражнявам нови умения. Супер! Да, може би, че те не са така слаби, както си мисля, и че това е през моята призма, и че това си е техния свят и аз не трябва да се влияе от тях. Да, има много хора, които не искат да работят. Искат, както казах, да взимат помощи, да мързелуват, да си лежат вкъщи, цял ден да гледат телевизия. Може да нямат пари, но на тях така им е добре. Това е техния избор. Те не искат да карат най-новата и най-скъпата кола, те не искат да живеят в по-хубав дом, те не искат да ходят в различни държави на почивка. Тяхната душа се учи на спокойствие. Само да си лежат, да си почиват, да получават на готово, да живеят с минимума, но да им е спокойно. Има такива хора и в това няма нищо лошо. Да, тяхната реалност е малко по-различна, но явно тяхната душа има нужда от това. И това не означава, че ние трябва да ги съжаляваме. Тогава да съжаляваме милионерите, че те прекалено имат много пари, обаче работят постоянно, мислят постоянно, носят огромни отговорности върху плещите си. Ма ние, ако искаме, ние можем да намерим всеки един човек, защо да го съжаляваме. И можем да намерим всеки един човек, защо да се гордеем с него и да се радваме на неговите успехи. Може би мама и татко не са успели в материалния свят, но са успели да изградят топло любящо семейство и това е бил урока на тяхната душа. Може би те са успели не са успели да имат топло любящо семейство, но са успели да развият парите и там бизнесите и това е бил урока на тяхната душа. И в това няма нищо лошо. Просто когато разширим съзнанието си и се научим да гледаме по-философски на живота, разбираме, че всеки си научава неговите уроци и в това няма нищо лошо. Има хора, които не искат да имат много пари, страхуват се от много пари, така им е лесно, така им е удобно, остават си в тяхното. Това не означава, че вие трябва да сте свързани с тях и че трябва да не си позволявате. Вие имате право да се наслаждавате на живота и да грабите от живота. Вие имате право на вашите желания. И вие имате право да получавате от родителите си, независимо в какво състояние се намират те и какво имат и какво нямат. Вие имате право да заявите желанието си. Те могат да ви откажат, те могат да ви кажат нямам възможност, но вие можете да искате. Вие да позволите на себе си, на своята душа да иска без срам. Защото когато се науча да искам от родителите си, без да се срамувам, без да се обвинявам, без да ги съжалявам, аз вече мога да искам от шефа си увеличение, от клиентите си повече пари, без да се чувствам виновно или че ги ощетявам. Напротив, аз започвам да осъзнавам стойността си. Хората, които живеят на високи нива на реалност, които са повече в позитива и са на високи вибрации, те искат качествени продукти. Те не искат евтини продукти. Те искат качествени продукти, които наистина действат, които наистина работят, които са качествени. Не искам чанта, която да струва 9 лева и да ми се скъса на втория ден и аз да се ядосвам, че ми се е скъсала и съм дала уж 9 лева, пък тя се е скъсала. Искам чанта от 209 лева, но която ще си я нося с удоволствие, да кажем, цяла година. Или от 2009 лева, която ще се нося 5 години, например.
Хората на висока реалност търсят все по-скъп продукт и все по-качествен продукт, защото при тях парите идват много лесно и те обичат да дават. Хората, които умеят да генерират огромни суми пари, това са хора, които правят и голяма благотворителност. Това са хора, които помагат на голям брой хора, които не умеят да боравят с пари, чиято душа е дошла да учи друго. И всеки е нужен със своите таланти, със своите умения, със своята си там роля в Вселената. И ваше избор дали ще се наслаждавате на живота, дали ще си искате парите, дали ще ви е хубавичко, дали ще си живеете в удоволствие, или ще се свивате и ще се срамувате, и ще се самообвинявате, и ще се самонападате. Колкото по-горди сте с себе си, с постиженията си, се развивате и четете, и учите, и вървите напред, вие толкова по-полезни сте. Значи аз, ако нямам пари да си купувам книгите, които съм изчела, и да ходя на обучения в различни държави, и да правя постоянно терапия, да съм спокойна през деня и да имам свободно време, аз няма да бъда добър психолог. Ако съм психолог, който ходи на още 2 места на работа, аз няма да дам ценна и полезна информация на вас. Тогава какво правя? Моят продукт е по-скъп. Защото е по-ценен. Ако съжалявам хората, аз ще им дам продукти на 2 лева, на 5 лева, на 9 лева, но аз ще работя на 5 места, на 10 места, ще правя по 10 консултации на ден за по 50 лева и тогава аз няма да мога да дам качествен продукт. Качественият продукт изисква внимание, изисква любов, изисква много неща. И той струва повече, но е по-ефективен. По-скъпата чанта в повечето случаи е чанта, която можете да носите по-дълго време. По-скъпата храна в повечето случаи е храна, която ядете на по-хубаво място, доставя ви удоволствие и така нататък. Така че парите не са нещо страшно и срамно и опасно. Това е позволение към себе си да живея качествено, да си купувам хубави неща и това е оценката ми към самата себе си. Всички живеем и всички имаме достъп до нещата, които ги има в Вселената. И ние сами решаваме дали да се ограничим и да търсим най-евтинкото и безплатното и цял живот да живеем с безплатно. На нас ни плащат. Разлика няма, разбирате ли? Разлика няма. Ще взимате малко пари от шефката си, ще продавате евтини продукти, ще живеете с малко, ще ядете по-евтина храна. Същото е. Ще продавате по-скъпи продукти, ще взимате повече пари от шефката ви и ще ядете по-скъпа храна. В крайна сметка, едно и също нещо правим, но някои го правят на по-високи нива, защото са на по-високо ниво, по-развити са, повече са в позитива, повече са в позитивните чувства и мисли, и усещания и се ценят повече, а другите са на по-ниско ниво, защото още са в срама, в страха, в притеснението, в вината, в чувството, че греша, чувството, че ощетявам. И те абсолютно по същия начин горе-долу вървят нещата, но едното е по-високо ниво, по-висока енергия, повече удоволствие, по-качествен продукт, другото е по-ниско. Работя на по-високи цени. В момента една консултация с мен струва 240 лева. Когато при мен на 15-минутна консултация безплатна дойдат клиенти, те обикновено са с проблеми съвсем различни, отколкото клиентките, с които работя на платена сесия 1 час. Съответно, резултата, който получават моите клиентки, е съвсем друг от резултата, който ще получи една клиентка, която е дошла безплатно и само 15 минути, или една клиентка, която там търси нещо на много ниска цена. Обикновено съм забелязала, че хората, които търсят евтини продукти, в крайна сметка пак идват при мен и те са ходили, да кажем, при 20 психолога,
и при психиатър, и хапчета даже някои са пили, и накрая идват при мен и вече изчистваме само в една терапия или в 3 терапии, изчистваме някакви супер големи неща, които те са се опитвали да изчистят с години. Какво се случва? Те пак заплащат, но с времето си. 2 години те са плащали по-ниска цена, но плащат с времето си. Те живеят с проблема 2 години, защото търсят по-евтино решение. Ефтиното винаги е по-скъпо. Точно така. И то времето ни също е пари. И ако не решим да платим с пари, ние плащаме или с времето си, с чувствата си, с там яда си, с притеснението си, с недоволството си, ние така или иначе плащаме. В смисъл, така или иначе ще се случат нещата пак, но и така или иначе ще стигнем до по-високо ниво рано или късно. Рано или късно ще започнем да си позволяваме. Рано или късно всички ние ще живеем на едно по-високо ниво. И по-добре рано. По-добре рано да осъзнаете, че заслужавате повече. И че е много лесно да имате повече, само трябва да си го позволите. Сега, да се приготвим. Ще помоля асистентите да спрат записа, защото практиката, която ще направим е само за тези, които са тук на живо. В следващата безплатна среща също ще има практика, които са само тези, които са тук. Ще имат достъп до практиката. Нека да спрем записа. Може да споделите дали успяхте да достигнете до мястото, където започва вината. Какво видяхте, как се почувствахте, как се чувствате сега, какво осъзнахте. Ще се радвам да поговорим за това, което успяхте да видите и да осъзнаете по време на практиката. Само на автобусната спирка не бях правила супер. Ох. Добре, какво успяхте да видите, какво осъзнахте? Как се чувствате сега? Да, прозяването е изчистване. Аз, когато работя с голяма група, винаги така много се прозявам и че не е толкова трудно да прозявам се, успях, получих лекота, все едно товар падна и сега е леко и свободно. Супер. Когато работя с голяма група, винаги след това съм изморена и вие също ще се чувствате сега, като мине малко време, така, че имате нужда да поспите, да преспите, да починете, да си дадете време. Така. Беше страхотно в началото на пътуването. Видях виня към дъщеря ми. След това стигнах до 2-3 годишна възраст, когато родителите ми ме изоставиха в някаква седмична детска градина и на село и се чувствах виновна за това. Благодаря от сърце за това лекарство. Вие сте невероятен професионалист. Благодаря ви и аз за споделянията и за коментарите. Знаете, тези, с които сме се работили, правим си топла баня, дълга, 30 минути, поне 1 час, да отмием всичко, което е като чувства негативни останало и по кожата, и по тялото. И после си позволяваме една хубава почивка, сън. Ще спите много
спокойно след практиката. Може да сънувате, може да изчиствате още неща и утре сутринта ще сте като рестартирани и нещата ще започнат да се случват. Видях няколко сцени с учителка да ми вменява вина, с майка ми да ми размахва пръст и да ме обвинява, с брат ми да казва: майко, кажи да млъкне. Усетих тежест в ходилата и изтръпване. Това означава, че е от рода вината. Крайниците са връзката с рода. Надолу от рода идва. Прекъснах връзката и роднините ми ме аплодираха. Супер! Преминах през врата на ново начало и там ме посрещнаха с добре дошла. Много интересно. Супер! Много се радвам. Много се радвам, че стана ми студено и получих тръпки. Да, тръпките са внедряването на новите позитивни вярвания. Когато усещаме така тръпчици, това означава, че през нас вече минават новите вярвания, позитивните, че сме прави, че сме в правото си, че искаме, че получаваме. Това означава, че вече приемаме новото, а изстудяването означава, че чистим. Там мястото, където сме замръзнали. Чистим, да. Излезна ми, работих в тази практика с вас за агресия, за какво друго? Забравих. Но ми излезнаха неща, свързани с агресия, с обвинения, да. Така че нали, усетих, че много от вас имат или агресия, или обвинения и към другите, към партньора. Към партньора особено усетих някъде доста така силно. Сега след практиката може да имате изпитания, да ви се появи някаква ситуация, просто там останете спокойни, бъдете осъзнати, без да обвинявате, без да нападате, без да агресирате, за да може да затвърдим това, което направихме психически, да го затвърдим и в реалността и вече да си получаваме наградите. Заменихме вината и наказанията с право да получаваме, така че наблюдавайте се и ще очаквам да ми пишете какви резултати имате, какво се случва в живота ви, какво се променя. И ще се радвам и на следващата среща да се видим, където ще продължим работата с тези теми, изчистванията и пак, който присъства на живо, ще има подарък терапия. Не помня датата на следващата среща. Обаче в сайта пише датите и може да ги видите отново в 18 часа, 19, добре, 19 в 18 часа ще ви очаквам с удоволствие да продължим да работим и за огромни промени. Тази среща и тази практика е моят подарък към вас. Със сигурност ще имате големи утре промени и особено, пак казвам, чувството за вина работи, когато го изчистим, много неща се отключват. Отношението на другите към нас, подаръци, подкрепа, увеличаване на парите, имаше при няколко клиентки. В тази насока ще бъдат промените и зависи пак къде сте усетили, в коя зона на тялото сте усетили вината. С тази тема ще бъдат и свързани промените. Така. Благодаря много. В ръцете, особено лявата ръка, чувствах някаква енергия, като че ли съм вълшебница. Супер! Добре. Усетих го, че от рода и беше странно, че един човек тъмен видях как тегли въжето от мен и вината отиваше по него. Отвори ми се врата, но само леко надникнах, сякаш всичко беше дървено, тъмно, но не видях нищо, само усетих, че нещо има скришно, но нямаше никой там. Можеш пак да си я направиш практиката. Може да си затвориш очите и пак да си пуснеш така релаксираща музика и да се връщаш, да усетиш къде има, какво има и така да се връщаш към момента и просто да прекъснеш там връзката
миналото. Благодаря ви за споделянията. Сега наистина е време да си починем след тази практика. Практиките са много... изискват почивка. Изискват винаги почивка. Просто след практика винаги препоръчвам сън и баня. Така че оставям ви да почивате. Ще се чувствате изморени, но от утре вече ще се раздвижат нещата около вас. Почивайте си и ви желая прекрасна вечер. Благодаря ви. Аз също. Благодарим ти, Здравче, е много силна. Благодаря ви. Благодаря ви, че бяхте тук, че работихме заедно. Прекрасна вечер. Ще очаквам резултати. Ще очаквам отново да се видим и на следващата среща. Прекрасна вечер. Целувки.